Всеки иска енергия, фокус и сила в ежедневието и тренировките си. Но колко от нас се замислят, че всъщност това ни го дава храната? Хората продължават да вярват, че храненето е въпрос на калории. Смяташ, изяждаш и гориш. Но истината е тази, че нашето тяло не се управлява от калории, а се управлява от хормони. Именно за да имаме сила, енергия и фокус, има система за хранене, да е система за хормонален баланс. Днес ще ви разкажа защо хранене по зоната е точно това, което ни трябва, защо този стил на хранене е официално приет от CrossFit и защо това може да бъде най-интелигентното хранене, което можем да изберем за себе си и нашето дълголетие. Здравейте, аз съм Пламена, сертифициран треньор по CrossFit и от доста години работя и наблюдавам едно и също при хората. Тренировките вървят добре, волята е на лице, желанието го има, но все нещо не стига. Това, което съм разбрала от годините си опит е, че подвижността и храненето са нещо много важно и точно поради тази причина започнах да снимам тези видеа в канала ми в YouTube. Създадох мой курс за подвижност и хранене, тъй като исках да достигна доколкото мога повече хора и да им покажа и разкажа, че храненето, подвижността и възстановяването работят заедно ръка за ръка и са изключително важни за нашето дълголетие. И така, днес ще ви разкажа всъщност кой стои зад зоната. Това не е поредният инфлуенсър или фитнес гуру, а това е един американски учен, по-точно биохимик, доктор Бари Сиърс. В началото на 90-те години той губи баща си от инфаркт и това го кара да посвети живота си на едно нещо. Да разбере защо някои хора стареят и боледуват много бързо, а други не. И как всъщност храната влияе върху нашите хормони и възпаленията в тялото. След години лабораторни изследвания, той открива нещо революционно и това е, че храната не е просто калории, а тя е сигнал или, както той го нарича, химическо съобщение до тялото. Всеки път, когато ние ядем нещо, изпращаме послание до тялото си. Изграждай или разграждай. Съхранявай или използвай. Той достига до извода, че има 3 важни хормона в тялото, които всъщност контролират целия метаболизъм или, така както той ги нарича, 3 диригента на оркестъра. Първият от тях, това е инсулина. Това е ключа, който отваря клетките, за да може да влезе енергията. Когато инсулина се покачва рязко, след като сме приели, да кажем, захар, тесто, хляб, той започва да складира мазнина. Вторият хормон, това е глюкагона. Това е неговият антипод. Всъщност това е хормона, който освобождава енергия, когато тялото ни има нужда. Колкото по-балансиран е той спрямо инсулина, толкова по-добре ние ще горим мазнини. Третият хормон, това са хормоните на възпалението. Те са диригентите всъщност на възстановяването. Когато са в баланс, ние се чувстваме силни и спокойни. Когато обаче излезем от ритъм, започват болки, умора, спад в енергията, даже мъгла в главата ни. Сиърс доказва, че когато държим инсулина си стабилен, глюкагона и противовъзпалителните ни хормони влизат в синхрон. Така тялото се изключва от режим на стрес и преминава в режим на баланс. И точно това състояние, в което влиза тялото, където хормоните и мозъка работят заедно, е така нареченото състояние зоната. Промяната, която Сиърс всъщност внася, е проста и гениална. Не трябва да ядеш по-малко, а просто трябва да ядеш в правилните пропорции. Формулата е ясна. На всяко хранене ние трябва да подреждаме в чинията си от 3 макронутриента: протеин, въглехидрати, мазнина. Като 40% от тях трябва да дадем на въглехидратите, 30% на протеина и 30% на мазнините. Така нашият инсулин няма да подскача като батут нагоре и надолу, ще имаме добра постоянна енергия и кръвната ни захар ще бъде стабилна. Когато Грег Гласман създава програмата CrossFit, той казва така: CrossFit е система, в която всичко е измеримо, наблюдаемо и повторимо. Храненето на атлетите също не трябва да прави изключение и точно поради тази причина той препоръчва, като един добър стартов пакет за всеки атлет, да започне да се храни по зоната, защото за разлика от другите режими, хранителни режими, зоната е
Стил на хранене, който има структура и измеримост, точно както CrossFit и концепцията се препокрива. Позволява ни да контролираме храната си, точно както CrossFit, модела зад CrossFit, позволява да контролираме тренировките си. Как работи всъщност практически режима? Не се броят калории, а Бари Сиърс въвежда система от така наречените блокове. Всеки блок съдържа количество протеин, въглехидрат и мазнини. Броят на блоковете на ден зависи от пола, от теглото и от физическата ни активност. Ако не сме спортуващ човек, работим си в офис и все пак искаме да се грижим за нашето здраве и да имаме добра концентрация през деня и да нямаме сривове в енергията, хубаво е да се храним по зоната, без да се вманиечаваме, можем да използваме методът на око и така да използваме нашата длан. За количество протеин използваме дланта си, за количество въглехидрат използваме шепата си, а за количество мазнина използваме палеца си. Това е един чудесен ориентир за хората, които се движат умерено, така да го кажа. Но ако ти си човек, който тренира 4-5 пъти седмично и то интензивни тренировки, този метод вече не стига. Тъй като ръката ни не може да прецени дали това месо е 90 грама или е 130 грама. И така с тази разлика, трупайки ден след ден, много е възможно да влезем в така сериозен калориен дефицит, който ще ни отнема от силата. Затова, ако сме хора, които активно спортуваме, определено трябва да вдигнем пропорцията, да се храним с повече блокове, повече мазнини, за да може да ни дава този режим енергия. Накратко, какво се случва в тялото ни, когато се храним по зоната? Тялото започва да гори мазнини по естествен път, защото няма излишък на инсулин. Храненето става противовъзпалително. Мозъкът работи с постоянна енергия и няма нужда от кафе и чай на всеки час. Ако тренираш и се храниш по зоната, фокусът ти става много по-добър, по-добро възстановяване и много повече издръжливост. Има много голям част от хората, които си мислят, че зоната това е нисковъглехидратна диета. Не е. Просто е диета, даже не искам да казвам диета, а по-скоро начин на хранене, при който се използват качествени въглехидрати. Зеленчуци, плодове, овес, киноа. Не се забраняват мазнини, както в много диети се забраняват, дори напротив, тъй като мазнините са ключа към хормонален баланс. Не се яде 2 пъти дневно, както при много други стилове на хранене, а дори напротив, имаме 3 основни хранения и 2 междинни хранения, като това трябва да става през 4 до 5 часа, за да можем да поддържаме инсулина си в стабилни нива. Моят личен опит с зоната е вече от супер много години, може би около 15 години и повече се храня по с този стил на хранене и смятам, че най-правилният стил на хранене за един човек е този, който можеш да поддържаш цял живот. Този стил аз определено мога да го поддържам цял живот, защото няма глад, няма крайности, няма лишения. Чувствам се идеално. Когато тренирам, имам енергия, възстановявам се добре. Така че това е моят стил на хранене и аз никога не бих го сменила. За мен е много важно и винаги е било приоритет здравните маркери, а не толкова килограмите. Не как изглеждам, а начина по който се чувствам и според мен всеки за себе си така трябва да избира храната. Храната, която наистина ни кара да се чувстваме добре, без да се лишаваме, без да се чувстваме виновни. Храната, която всъщност ни дава енергия. Това трябва да бъде нашия стил на хранене. Балансът тръгва от чинията и ако все още не знаете за този стил на хранене, но искате да започнете да се храните по този начин, колкото е лесно, толкова е и трудно. Трябва просто някой да ви обясни точно принципите, как работят и много лесно можете сами да направите режим за себе си. Като за начало, всеки, който иска да опита този режим, може да посети профила ми в Instagram и да вземе безплатният урок от моя курс за подвижност, който давам, тъй като там ще видите и как точно се оформя един ден. Или ако някой се интересува от такъв хранителен режим, винаги може да се свържи с мен и аз да му изготвя. И така, мили хора, за финал на днешното видео ще ви кажа, че хранене по зоната е един стил на хранене, който е много прост модел, който ще внесе много ред енергия и добри резултати за вашето тяло.
не броим калории, не се лишаваме, просто учим тялото да работи в идеалния баланс. И ако това, което чухте днес, ви е помогнало да подредите някакви неща в главата си, ще се радвам да се абонирате за канала ми, за да не изпуснете последващи интересни теми, свързани с здравето ни. Ако все още не ме следваш в Инстаграм, там споделям ежедневие, тренировки, рецепти, примери и други неща, които не мога да събера в видеята, така че ще се радвам да ме последваш. Ще си оставя линк в описанието. Искам да благодаря на всички, които останаха до края на видеото, на тези, които се абонират, споделят и ме подкрепят. Благодаря ви. Видим следващата седмица, а до тогава хранете се умно, тренирайте с цел и пазете баланса си. Благодаря и до скоро!